високопланинска разходка направи. Да. А знаеш какво е високопланински джентълмен с пет букви? Побеше на за... А? Помак? Нека и му се искат да ви влезат в каста. Айде бе! Ай на тебе! Ау! Страшна работа! И виж го си ти като такова. А ти идиота е, ватко, о, кефи. Ритнеш ми моторчето, ей. О, нищо, нищо. О. Thank you.
до хълма. Не знам. Еге, еге. Еге. Къде е без ръце се таковаш? А тук на къде е пътя? Направо.